Министър Меглена Кунева се обърна към родителите с молба да подават сигнали за нередности в училищата. Тя увери, че министерството няма да остане безучастно към проблема с затлъстяването на учениците. Кунева обясни работата и на обществените съвети към училищата и детските градини. Те ще дават становище за разпределението и изпълнението на бюджетите в тях и за размера на капиталовите разходи, като това се отнася за раздаването на безплатните закуски. Съветите ще одобряват стратегиите за развитие на детските градини и училищата. Ще приемат ежегодния отчет на директорите, ще могат да съгласуват учебните планове и избора на учебници. Представител на родителите ще участва в атестирането на директорите при провеждане на конкурсите. Квотата на родителите в новия орган може да бъде запълвана както от бащи и майки на деца в съответните детски градини и училища, така и от професионално признати личности в различни сфери на обществения живот. Могат да участват и представители на бизнеса, които се определят от областните управители по предложение на работодателските организации. По време на пресконференцията беше засегната и темата за стипендиите на ромските гимназисти. Роми с успех над 3,50 ще получават стипендия по съвместния проект на Министерство на образованието и науката и Ромски образователен фонд. Ето какво каза министър Кунева. Това са деца и това е признато, в чието семейства не се говори български. Те започват първи клас с много по-голяма трудност. 12 евро е участието на българската държава, 24 лева в този проект. Той е 60% подкрепен отвън. Подчертавам, че става дума за деца, които са 9 и 10 клас, които са стигнали до там. Колко деца са получили от ромски произход, са получили награда за това, че са първенци на олимпиади? Не става, нали? От Министерство на образованието и науката предлагат при постъпили сигнали от училища да бъде изпращан контролиращ експерт от Българската агенция по безопасност на храните.